Подобрете значително стратегиите си и усъвършенствайте древното изкуство на играта на царете с книгата на Джеймс Ид, енциклопедия по шахмат. Това иллюстрирано ръководство е подредено така, че бързо да можете да разпознаете проблема, който ви интересува и да откриете подходящото решение. Всеки пример е придружен от обяснителни триизмерни иллюстрации, за да можете лесно да проследявате ходовете. А спираловидното подвързване позволява да използвате книгата удобно при всяко положение. С добавени ключови техники и класическото творчество на шахматните майстори, включително типичните тактически приеми, комбинации, жертви и пешечни структури, това ръководство ще бъде полезно за всеки един от вас, независимо начинаещ или напреднал шахматист, който иска да овладее изкуството на играта на шах.